Тротуарите на улица Дунав Хасково се ремонтират в отсечката от улица Тимок до улица Кирил и Методи. Това са планови годишни ремонти. По принцип тези, които са по основните улици и булеварди, набелязани са от архитектура и от техница на Екопрогрес. Тази година почнаме по-рано, защото сами, както виждате, времето позволява. Отделно има и много молби за предблокови пространства, тротуари пред къщи, но те ще почнат малко по-късно, затова издърпахме нашите плановите през този период. След това ще продължим с другите. Настилките тук бяха пропаднали, а плочките изпочупени. Сега основата се повдига, изравнява и се слагат нови плочки, фуги и бордюри. Ремонтът е по сигнал на майки, които се затруднявали да минават с детските си колички. Изключително са много молбите, но доколкото не са възможностите, поправяме. Имаме идеи с господин Дечев за следващото лято да направим цяла програма за подмяна на цели квартали тротуарни настилки и предблокови пространства. Същевременно от Екопрогрес правят ревизия на всички шахти в града. Подменят се капаци, повдигат се. Това ще продължи регулярно и по другите булеварди. Илин ден е много зле, има наблюдение. Има, които търпят някои шахти неотложен ремонт. И така продължаваме във времето, докато позволява времето в този феврари месец. Основно по принцип стартираме края на март-април, но пак повтарям, сега позволява времето и започваме много по-рано тези ремонти. Над 30 са отворените до момента шахти по булевард Васил Левски, които бяха асфалтирани преди години и заради които улица Дунав се превръщаше в река след по-проливни дъждове.